Защо се криеш зад мен? Защо се криеш зад мен? Да, първо. Няма да посмееш да му удариш. Направи! Става! Ще не снимаш ли? Не. Васи! А? Изключи го. Аз не снимам. Не, хич. Няма го качвам. Затвата, ма. Вижте, това беше червено, а сега студа стана розово. Да. Даже лилово. Чай малко. Васи, кажи кога ни снимаш. Снимам. Да! Чакай, бе. Стак! Васи мръци! Играем без мръци! Аре, без мръци! Това воли повече от мръците. Абе, без мръци, верно! Какво ти прави тогава? Е само бутане като вчера! Бе, сум! Сум! Еди напада! Остана! Прецакал вчера! Вас ти знаеш, че си свескал вчера, кой каза? Ей, сега правиш! Ето така, рачи и други са. Ето така стой. Лопатката остава! Тресе го в топките и това си крака в това! Да! Дайде! Колко дълго може да ти бъде? Час и нещо. За час мога и преди. Здрасти, пъски! Беше мрът, само бутане. Но така не мога да се бием. Мамка, нещо! Как те кажа? Аре, кожа! Пускам на 3. Една. Две. 3. Папа! Пускам го. Дай си. Тайна! Той ми е щит. Еда, вижте, малко без мръци. Савай. Добре съм! Бате, ще ръклици ми отдам! Първата маска и после те ще няма момент! Демо! Let's go! Oh, wait! What fuck is that?
Тия хлопи се крият. Чакай, стай. Един хлоп. Пази. Спри! Падна. Знаеш, кажи му дето ти. Кажи дето ти ме държиш аз. Ще те пея в главата. Това ти прилича. Мами, ти скаш по-ново. Аре си измята от гръбата. Големе дърво. Мене предал сега, вчера. Предишка ми. Не, имам такива много такова. Не бъде там. Веде. Аре верно там. Там е по-удобно. Там ще. Там има война. Ще е последно. Там има много повече война. Да, много повече дърве. Там е най-добре. Ама там ще види. Ела там. Връщаме се. Пребавката си. Здрасти! Спаси, когато ти срежеш. Няма. В ефира. Ето това е за господаря на ефира. Ето това е за YouTube. Това ми свали гаща. Това ще ми извели сега. Ай, пара. Сирето ми звили. Малко огътига. Ясно! Fuck you! Пали ми го цяло! Коти хубаво. Ти чуто. Кашак. Ще имаш ли още? Да. Път, 7, 6, 5. Само левски. 4 до 5 и после се отказа. 4 до 5 и после мисля нещо за левски. Стоп! За края! Лейно дрешава. Само! Мафак, бебе. Беше мръци. Беше Мари. Тя къде се слуша надолу. И ти знаеш как удръж? Да, Борис. Това на как беше? В групата се влага, ето се бях като краставица. Да. Нали? Чакай ми ход. Фаре въобще да не снимаме. Смисъл, че толкова.